Елтън Джон, аз знам, че Юлия подготвила след малко една много интересна новина, свързана с него, но аз сега подхващам темата, една от любимите ми теми, ще говорим за изкуство. Но доста скандална проява на един авангарден художник, бих казал, това е един хепенинг, става дума за Иван Вулков. Иван Вулков, който в Санкт-Петербург, в този великолепен и прекрасен град, на един от най-известните площади, това е Марсово поле, там където са погребани много хора, които са участвали в така потушаването на болшевишко въстание през 1918 година и са погребани там. Това е едно място, което се превръща като символ на демокрациите. Там се провеждат протести срещу корупцията, за повече права на хората. И какво прави Вулков? Вулков прави една инсталация, която представлява, значи представете си 5-метрова фекалия. Не знам дали мога да употребя в единствено число, но така си го представете. Което се намира в една жълта мръсна локва. Използвани са различни бои, които нашите кулинари използват когато готвят и сладкарството. Очевидно, че това е една провокация. Очевидно, човек, който вероятно има възражение срещу всички протести, които там се правят, той е на друго мнение, но него го грози го дори в затвор. Бил е свален от влак, закаран е в тамошната полиция, ще има процес срещу него. Сега, аз, разбира се, в никакъв случай не мога да приема такова нещо. Не може на място, където са погребани хора, което е знаково с демокрацията, да се прави нещо подобно. Но извън тази история, смятам, че едно от посланията на изкуството е и политическото послание. Не по тази форма, но винаги то е играло много-много важна роля чрез политически. Такива инсталации съм виждал из цяла София, особено в парковете, в центъра. В центъра онзи ден. Видях просто по-минималистични. Не с такива размери, но... Да. Боже, аз как видя такава инсталация, стъпвам върху нея. Вие пропускате мястото, на което е направено. Това е по-различното. Харесва ми провокацията и смятам, че трябва да има и в изкуството, и че трябва да е бунт, нещо такова, но това точно и на това място. Точно така. Си мисля, че е самоцелно да привлече внимание, коментари, да... То е някаква тенденция, защото Крис Йон скоро разказа за този италиански артист, който си консервираше определени неща. Аз ви казах за една инфлуенсърка, която пък си консервираше газовете, ги продаваше и си представете това. По време на Ренесанса Микеланджело отива при някой от представителите на династията Медичи и му казва: "Сеньор Медичи, имам страхотна идея. Много ще ви допадне. Просто ми трябват малко боза и майонеза." Ама така, Жорме, света е различен. Изкуството е друго. Ние говорихме преди рекламата, че ухажването е друго. Абсолютно нищо не е същото. Аз не роптая срещу това, но казвам, че е различно. Но доколкото си спомня на този същия творец, Вулков, мисля, че е прибран в милицията и подведен под съдебна отговорност. Смисъл такъв, че при нас имаше подобни случаи, казвам подобни, но общо взето се разминавахме само с малко говорене по медиите и това е. Юли, той сега и там ще прави инсталации, но от страх такива ще бъде.